Настани се удобно. Приказка за вечерно слушане. Верният Йоханес. Имал някога един стар цар, който бил болен и си мислил: сигурно скоро ще умра. И казал: повикайте ми верния Йоханес. Верният Йоханес бил най-любимият му слуга и го наричали така, защото цял живот му бил предан. Дошъл той, изправил се до леглото на царя и му казал: верни ми Йоханес, усещам, че краят ми наближава и едничката моя грижа е синът ми. Той е още твърде млад и не винаги ще знае какво да прави. Не мога да скупя спокойно очи, ако не ми обещаеш да го научиш на всичко, каквото трябва да знае и да му бъдеш настойник. Верният Йоханес отвърнал, че е съгласен. Старият цар казал: тогава ще умра спокоен и в мир. После добавил: след моята смърт ще му покажеш целият дворец. Всички стаи и зали, както и всички съкровища в тях. Няма да му покажеш само последната стая в дългия коридор, където е скрит портрета на принцесата от Златния палат. Съзрели лика й, той ще бъде отхванат от пламенна любов към нея и ще се изложи на големи опасности. Трябва да го предпазиш от тях. Верният Йоханес повторно му дал тържествено обещание. Старият цар не продумал нищо повече, отпуснал глава върху възглавницата си и издъхнал. Положили стария цар в гробница и после верният Йоханес казал на младия цар какво е обещал на баща му в пресмъртния му час. Аз ще изпълня обещанието си и ще ти бъда верен, както бях верен на него, дори това да струва живота ми. Минал един месец и верният Йоханес казал на принца: време е да видиш наследството си. Ще те разведа из бащиния ти дворец. Развел го навсякъде, качвали се, слизали по стълби и му показвал всички богатства и разкошните стаи. Не отворил само онази стая, в която бил скрит портретът. А той бил поставен така, че всеки веднага го виждал, щом отворил вратата. Пък и бил нарисуван тъй майсторски, че можел да се помисли, че изобразената на платното девойка е истинска. Ама младият цар забелязал, че верният Йоханес всеки път подминавал една врата и попитал: защо нито веднъж досега не ми отключи тази врата? В нея има нещо, от което ще се изплашиш, отвърнал той. Но царят рекал: разгледах целият дворец, сега искам да знам какво има в тази стая. И се опитал да отвори със сила вратата, но верният Йоханес го възпирал и казал: обещах на баща ти в предсмъртния му час, че няма да допусна да видиш това, което се намира в тази стая. Защото иначе и аз и ти може лошо да си изпатим. Не, отвърнал младият цар, ако не вляза в тази стая, сигурно ще умра от мъка. Денем и нощем няма да намеря покой, докато не видя с очите си какво има вътре. И сега няма да мръдна от тук, докато не отключиш. Видял верния Йоханес, че нищо вече не помагало и с мъка на сърцето започвал да рови в голямата връзка с ключове. Най-сетне отворил вратата и влязъл пръв, като си мислил, че може с тялото си да закрие картината, така че младият цар да не я види. Но каква полза? Царя се повдигнал на пръсти и погледнал през рамото му. И като зърнал лика на девойката, който бил нарисуван майсторски и блестял от злато и скъпоценни камъни, паднал без съзнание на земята. Вдигнал го верния Йоханес, занесъл го на ръце в леглото му и огрижено си помислил: нещастието се случи, какво ще стане сега? После го подкрепил с вино и скоро младият цар пак дошъл на себе си. И ето кои били първите му думи, които промълвил: коя е тази хубавица? Принцесата от Златния палат, отвърнал верния Йоханес. Царят продължил: любовта ми към нея е толкова голяма, че дори всички листа на дърветата да се превърнат в езици, пак не биха могли да изкажат: ще заложа живота си, за да спечеля принцесата. Ти си моя верен Йоханес и ти трябва да ми помогнеш. Дълго мислил верният слуга какво да направи, защото било трудно човек дори да зърне лицето на принцесата. Най-сетне измислил средство и рекал на царя: всичко около нея е направено от злато, масите, столовата, блюдата, чашите и чинийките. В твоята съкровищница има 5 пъчви злато. Поръчай на златарите в царството да изработят от златото в едната бъчва различни съдове, птици, чудновати животни, които сигурно ще й харесат. Ще тръгнем с тях на път и ще си опитаме щастието.
Царят заповядал да доведат двореца всички златари от царството и те работили денем и нощем, докато най-после изработили чудно хубави златни предмети. Натоварили всичко на един кораб, а верният Йоханес и царя са облекли като търговци и никой не можел да ги познае. После пътували дълго по море, докато стигнали града, където живеела принцесата от Златния палат. Верният Йоханес казал на царя да остане на кораба и да чака. Може би, рекал той, ще доведа принцесата, затова се погрежи всичко да е наред. Сложи златните съдове и украси целия кораб. После сложил в един вързоп най-различни златни предмети. Слязал на брега и се отправил към царския дворец. Като влязъл в широкия двор, видял до кладенеца една хубава девойка. Тя държала в ръце две златни ведра и загребвала с тях бистра вода. После като се обърнала и видяла непознатия човек, го попитала кой е. Търговец съм, отговорил той и развързал вързопчето, за да й покаже какво има в него. Тя възкликнала: а какви хубави златни неща! Оставила ведрата на земята и заразглеждала един по един златните предмети. После казала: трябва да ги види принцесата. Тя толкова се радва на такива неща, че сигурно ще купи всичко. Хванала го за ръката и го завела в двореца, защото тя била личната прислужница на принцесата. Като видяла стоката, принцесата много се зарадвала и рекла: изработени са толкова хубаво, че ще купя всичко. Но верният Йоханес казал: аз съм само слуга на богат търговец. Това тук е нищо в сравнение с онова, което се набира на кораба на моя господар. И никой на света не е виждал по-изящна изработка на златни предмети. Тя му поръчала да донесат всичко в двореца, но той казал: те са толкова много, че ще трябва да ги пренасим с дни, а и тук няма достатъчно място за тях. Нейното желание да види всичко било толкова силно, че накрая се съгласила. Заведи ме на кораба, ще дойда да разгледам съкровищата на твоя господар. Верният Йоханес много се зарадвал и я завел на кораба. А царят, като е видял, си казал, че в действителност нейната хубост е по-голяма от тази на картината и му се струвало, че сърцето му щяло да се пръсне от вълнение. После царят я отвел вътре, а верният Йоханес се позабавил при крумчията и му заповядал да вдигне котва. И опанете всички платна, така че корабът да литне като птица в простора, казал той. А вътре царят показал на църкинята златните съдове, блюдата, чашите, чинийките, а след това птиците и чудноватите животни. Обикаляли няколко часа. В радостта си принцесата не забелязала, че корабът се носи по вълните. Като видяла и последния златен предмет, тя благодарила на търговеца и си тръгнала, но щом излязла на палубата, видяла, че корабът се намира далеч от брега в открито море и се носил бързо с издути от вятъра платна. Ах, извикала тя изплашена, измамена съм, отвлечена съм и се намирам във властта на някакъв търговец, предпочитам да умра. Царят я ловил за ръката и казал: не съм търговец, а цар, и те отвляках с хитрост, но го направих от безкрайна любов към теб. Още първия път, когато видях твой образ на една картина, паднах без съзнание на земята. Като чула тези думи, принцесата от Златния палат се успокоила, харесала го и с радост се съгласила да стане негова съпруга. Не щеше, докато пътували, верният Йоханес, който седял на корабния нос и си свирил весело, видял, че във въздуха към тях се носят 3 гарлена. Той престанал да свири, за да чуе какво си говорят, защото разбирал птичия език. Единият казал: знаете ли, той отвежда за своя жена принцесата от Златния палат? Да, отвърнал втория, но тя още не е негова. Обадил се третият: вече е негова, седи до него в кораба. Първият казал отново: каква полза от това? Щом слязат на брега, насреща му ще се появи алес жребец и той ще пожелая да го възседне. Но стори ли това, жребецът ще го отнесе и невястата му никога вече няма да го види. Вторият попитал: не може ли да се спаси? О, може, ако някой друг го изпревари и яхне жребеца, а после извади пищова, който е закачен на седлото, и застреля с него жребеца. То младият цар ще се спаси. Но кой знае това? А който знае и му каже, ще се вкамени от пръстите на краката до коленете. Сега вторият рекал: аз зная нещо повече.
Дори да убият жребеца, младият цар пак няма да задържи невястата си. Щом двамата пристигнат двореца, ще видят там един поднос с мъжка риза. Дар от невястата. Ризата ще изглежда изтъкана от злато и сребро, но в действителност е от огън и катран и щом той я облече, ще изгори. Третият попитал: не може ли да се спаси? О, може, отвърнал втория. Ако някой хване ризата с ръкавици и я хвърли в огъня, младият цар ще се спаси. Но каква полза? Който знае това и му го каже, половината му тяло от коленете до сърцето ще се вкамени. После третия казал: аз зная нещо повече. Дори да изгори ризата, младият цар пак няма да задържи невястата си. След сватбата, щом започнат танците, младата царица внезапно ще пребледне и ще падне полумъртва на земята. Ако някой не я вдигне и не измучи от дясната й гръд 3 капки кръв, тя ще умре. Но който знае това и го издаде, цялата му снага от главата до петите ще се вкамени. След като са разговорили така, гарваните отлетели далеко от кораба. Верният Йоханес разбрал много добре всичко, но от този час нататък бил все мълчалив и тъжен. Защото ако премълчал чутото, господарят му щял да загине. А пък ако му кажел, той самият трябвало да се прости с живота, ама накрая си рекал: ще спася господаря си, дори самият аз да загина. Щом слезли на брега, предсказанието на гарвана се сбъднало. Появил се великолепен алес жребец. Чудесно, рекал царят, с него ще отида до двореца. Наканил се да го възседне, но верният Йоханес го изпреварил. Яхнал жребеца, измъкнал пищова, който бил закачен на седлото, и го застрелил. Другите царски слуги, които не обичали много верния Йоханес, викнали: срам, позор да убие красивото животно, което трябваше да отнесе царя до двореца. Но царят казал: мълчете и оставете на мира моя верен Йоханес, кой знае, може да е за добро. После влезли в двореца и в залата имал поднос с риза, която изглеждала изтъкана от злато и сребро. Приближил се младият цар и посегнал да я вземе, но верният Йоханес го бутнал на страна, грабнал ризата с ръкавици, занесъл я бързо към огнището и я хвърлил в пламъците. Другите слуги пак почнали да мърморят: гледайте, хвърли в огъня царската риза. Но младият цар рекал: кой знае, може да е за добро, оставете на мира верния ми Йоханес. Свършила сватбата, почнали танците, невястата също започвала да танцува. Но верният Йоханес бил нащрек и постоянно е гледал в лицето. Изведнъж тя пребледняла и паднала полумъртва на земята. Той бързо изтичал, вдигнал я на ръце, занесъл я в другата стая, сложил я на пода и изсмукал 3 капки кръв от дясната й гръд. В същия миг тя започнала пак да диша и дошла на себе си. Но младият цар видял всичко и като не знаел защо верният Йоханес постъпил така, разгневил се и викнал: хвърлете го в тъмница. На другата сутрин осъдили верния Йоханес на смърт и го завели на бесилката. Но като се изправил там, за да метнат въжето на шията му, той е рекал: всеки осъден на смърт има право преди да умре да каже последната си дума. Имам ли аз това право? Да, отвърнал царя, разрешавам ти, говори. И верният Йоханес рекал: осъден съм несправедливо, защото винаги съм ти бил верен. И разказал как в морето чул разговора на гарваните и трябвало да стори всичко това, за да спаси господаря си. Тогава царя викнал: о, верни мой Йоханес, прости ми, свалете го оттам. В този момент верният Йоханес паднал безжизнен и се вкаменил. Дълбока жалоб взела царя и царицата. Ох, зле се отплатих за такава голяма вярност, рекал царя. Заповядал да вдигнат каменната статуя и да я поставят в спалнята до леглото му. И я поглеждал, плачел и говорил: о, верни мой Йоханес, да можех да те съживя. Минало известно време и царицата родила близнаци, 2 момченца, които растели добре и радвали родителите си. Веднъж, когато царицата била на църква, а 2 деца играели край баща си, той пак погледнал тъжно каменната статуя и въздъхнал: о, верни мой Йоханес, да можех да те съживя. Но ето, че камъкът проговорил и рекал: да, можеш да ме съживиш, ако пожертваш най-скъпото си нещо, което имаш. Царят викнал: ще дам за теб всичко, каквото имам на този свят. Камъкът продължил да говори:
Аз ще оживея отново, ако ти със собствените си ръце отсечеш главите на двете си деца и ме намажеш с кръвта им. Изплашил се царят, като чул, че трябва сам да убие любимите си деца, но си спомнил за голямата вярност на Йоханес и за това, че той дал за него живота си. Изтеглил своя меч и отсякал главите на децата. Намазал с кръвта им камъка. Верният Йоханес отново се изправил жив и здрав пред царя и му казал: и твоята вярност ще бъде възнаградена. Взел главите на децата, сложил ги на телата им и намазал раните със собствената им кръв. Децата в същия миг оживели и продължили да скачат и да играят, като че ли не им се било случило нищо. Голяма радост обзела царя. Като видял, че царицата се прибира, скрил верния Йоханес и двете деца в един голям съндък. Тя влязла и веднага рекла: през цялото време мислих за верния Йоханес, за това, че пострада така заради нас. А царят ти отговорил: мила царице, ние можем да му възвърнем живота, но това ще струва живота на нашите две момчета. Трябва да пожертваме тях. Царицата пребледняла, сърцето й се свила от страх, но казала: дължим му това като отплата за голямата му вярност. Зарадвал се царят, че и тя помислила като него. Отишъл при съндъка, отворил го, пуснал децата и верния Йоханес да излязат и рекал: той е спасен, а и децата ни са живи и здрави. И е разказал какво се било случило. И всички заживели щастливо чак до смъртта си. Пожелавам ти спокойна нощ.